Atenció, tancant portes. Свършихме. Сега трябва да е до почта. Чуете? Няма Ще има проблем. проблем обаче. Способно с карти, ако не може да направи снимки. Andana. Да видим. Ще разберем, чак като го видим на телевизора. Сега изглежда добре. Този ли ще паща? На този телефон доста ме задейства на паметта, понеже има това